знаете, че Good ние имаме afternoon. I магистърска don't know програма whether конфликтология и you've сигурност. seen that we have a master's program, Не conflictology сте, and security. не съм достатъчно Well, I интересен. did not Благодаря ви. promote it, Така бих искал да but благодаря на obviously you have to as организаторите well за do it. възможността I sincerely нашата thank the катедра да участва organizers, в our chair този to be форум. presented Темата е and изключително интересна и актуална. speak Да here. ви The призная нещо, topic лично ще is споделя. very interesting Когато and говорихме с very моя ръководител, urgent. професор When we spoke Димитров, with my за тази scientific конференция chief, Professor и Dimitrov, прочетох about this заглавието, conference, and I read the title of първото the нещо, за conference, което the така се first thing седих, това which беше came майка ми. across was my mother. Майка ми. My mother. Не знам защо асоциация. Well, Аз съм израснал, тук не искам да влизам в просто споделям в патриархално семейство, но майка ми е играла ключова роля и отдавна съм се уверил в това, че голямо е значението на жената, когато трябва да балансира, да търси съгласие и мир. Ще започна малко по-далеко своето представяне. Ще си позволя да цитирам Еразъм Ротърдамски, който казва, че войната е първопричина на всички злини и бели, бездънен океан, поглъща всичко без разлика. От войната загива всичко цветущо, всичко здраво гине, всичко трайно се руши, всичко полезно и прекрасно се унищожава, всичко сладко става горчиво. Значи, това са думи или това са размишления, които Еразъм е живял преди 500 години, но те звучат актуално и днес. Ако се замислим какво е лицето на войната, то е също каквото е било и тогава, може би още по-отвратително и грозно. И срамно е, че на фона на развитието, технологичното развитие, на което сме свидетели, продължава да има страдащи хора, глад, сълзи, страдания и така нататък. Благодаря. Характеристиките на войната, многобройни човешки жертви, разрушена инфраструктура, беше споменато преди малко, че в Афганистан са загинали 3000 военнослужещи и 19 000 цивилни. Значи съотношението е много голямо между цивилното и население и военнослужещите. Само ще ви дам един пример, други цифри. През Втората световна война съюзниците дават 61 милиона убити, 45 милиона са цивилните. Непроменено остава и обстоятелството, не само грозотата на войната, без значение дали се казва война срещу тероризма или локален конфликт или гражданска война, остава това, че най-много са засегнати най-беззащитните и най-слабите, жените и децата. Положението на жените по време на конфликти може да се опише последния начин. Аз съм облагодетелстван, че преждеговорившите засегнаха този въпрос. Нарушени са техните основни права, като на първо място това е правото на живот, свобода и лична сигурност, прокламирано в член 3 на Всеобща декларация на правата на човека. Освен това, те са подложени на мъчения и са третирани унизително. Възниква един друг проблем. Това е войната, това е проблема с бежанците. Сериозен процес. Оказва се, че в търсене на сигурност голям брой хора, преобладаващата част от тях жени и деца, се отправят към територията на съседни държави, търсейки сигурност, която трудно биха могли да намерят. Бежанският въпрос е хуманитарен въпрос. Той е проблем на националната сигурност със своето икономическо, демографско и политическо измерение. Има и чисто културен социален ракурс. Оказва се, че останали без семейство, жените бежанци, особено в специфична етническа и културна среда, стават още по-уязвими. Търсейки спасение от насилие и жестокост, те са изправени пред същите заплахи и страшното е, че често пъти стават жертва на хора, мъже, които споделят същата беженска съдба. Господин Вълчев спомена за опита си от Нигер, а колежката Грекова каза, че в полицията, в афганистанската полиция има жени, обаче тези жени са подложени на едно унизително отношение от своите колеги.
Може ли следващия слайд? Значи това са малко цифри. So these are some figures. Значи в началото на 2013 година по данни на ООН има 15 милиона бежанци. Говорим за бежанци, а не такива, които са напуснали родните си места. Те са много повече. През 2013 година Сирия се очертава като страната с източник на най-голям брой бежанци. Цифрата, която съм посочил, 2 милиона 287 хиляди души, това е от тази вечер, по данни на ООН. През 2012 година, наистина за тази година няма статистика, но 48% от бежанците са жени. Може ли следващия? Това е цифрата от понеделник. Значи представете си, сега е 2 милиона и 280 хиляди, в понеделник беше 2 милиона 155 хиляди души. Оказва се, че жените и мъжете имат еднакви възможности, би трябвало да имат еднакви възможности, но различни нужди. Даже има един документ Gender Handbook and Humanitarian Action, който е озаглавен точно така: Women, Girls, Boys and Men, Different Needs, Equal Opportunities. Отчитайки тези различни нужди и заплахите за жените бежанци, международната общност е създава някои инструменти, които третират именно това. И сред тях са Конвенцията за бежанците от 1951 година. Виждате политики за жените бежанци, насоки за закрилата на жените бежанци. Това са документи от края на 20 век, 90-те години на 20 век, към които трябва да се прибави и Конвенцията за премахване на всички форми на дискриминация срещу жените. Решението е свързано. Какво е решението? Как да бъде повишена сигурността на жените по време на конфликти, конкретно ако говорим за бежанците? Вие споменахте, че не се води статистика за пола. Ние сме изправени пред сериозни икономически, чисто финансови въпроси, проблеми, но седи и този въпрос за това културно взаимодействие, интегриране, за интеграция. За интеграция, реално според мен се говори, когато говоря, беше на предните говорящи или панелисти, беше споменато, че се налага демокрацията в Афганистан. Аз просто не знам как може да се наложи това, какво ще стане. Мене се породи въпроса какво ще стане, ако тази демокрация не бъде наложена. Какво ще се случи? Може ли тя да бъде наложена? Тук стана дума за народопсихология. Тогава, когато беше поставен въпроса, the national mentality, and we asked ourselves whether we can change the national mentality of the Bulgarian. I'm skeptical myself because in specific cultural and ethnic един от подходите за премахване на неравенството е чрез овластяването на жените, и това предполага, това е слайда, това са така наречените Five Commitments to Refugee Women от 2001 година, които предполагат участие на жените в процеса на вземане на решение. Става дума за бежанци, но реално погледнато това са това са стъпките и за подобряване, за овластяване и на жените и в след конфликтни ситуации и в нормални условия, да кажем. Индивидуална регистрация и документация, участие в процеса на разпределение на храни и ресурси, това за което беше споменато, предоставяне на икономически възможности чрез кредити, превенция и реакция срещу сексуално и друго вид насилие, основаващо се на различия в половете, и в крайна сметка това се основава и на разбирането, че жената има по-различен статут by the fact that women have a different status than men. Което исках да кажа. That's what I wanted to say. Thank you for your patience. Благодаря на